Слушали напоследък, значи че няма тема. Всичко е едно, всичко е общо, всичко е хубаво. Накрая, ако има време, ще направим една медитация, тъй наречената лечебно-оздравителна медитация или лечебно-оздравителен сеанс, който е много хубав, с тая енергия и така нататък. Всичко ще си бъде наред. Къде на шега, къде наистина, ще ви кажа защо учителя ги е водил тук. За онова съзнание преди 100 години това място е било абсолютно великолепно. Казах го днеска три пъти го говоря, сега ще го кажа четвърти път, пък по-голема аудитория. Знаете, че трите основни принципа, които той непрекъснато споменава, това са любовта, мъдростта и истина. Така. Лилородопският масив е любовта, мъдростта и истината. Като Родопите са планината на любовта още от Орфеево време и преди това, тя затова е мека, безкрайна планина като любовта. Вие погледнете, няма край. Но всички форми са заоблени, прекрасни, осеяни с гори, значи финно, зелено, синьото небе, въздуха и гората. Докато пиреними и голи места, той е малко по-гръбичък, по-остър. Значи, любовта е такава, като Родопите. Тук, където сме се събрали, това е планината на мъдростта, т.е. на знанието. Затова учителя го е водил тук, да им дава акъл. Да им налива Божието Слово. Това е планината на мъдростта. Обаче той вече смята, че след 100 години ние сме помадрели и трябва да се обърнем повече към любовта, отколкото към мъдростта и към знанието. Знание не ни трябва много. Трябва ни малко, ама да го приложим. И планината, третата планина на... е планината на истината. Това е Пирин. Значи, Родопите са любов, Лила е мъдрост, Пирин е истина. Не, че няма и останалите принципи. Ако ги разпределим така, Родопите са любовта, мъдростта и истината. Лила е мъдростта, след това е любовта и истината. И Пирин е истината, любовта и мъдростта. Простичко. Тук остава традицията. Новото, което е, че географски започват да се изместват нещата и отиват към планината на любовта. Времето дойде. Всеки един посветен го знае. Пак вчера ли, не знам кога случайно стана, питат ме къде е на четвъртото езеро сме там и ме питат тази бе, къде е вратата там на Агата, къде е за другото изменение, къде е било. Викам преди 2 години, ти като бях, видите ли, отсреща скалите, една пряспа имаше и едно по-тъмно място, викам беше там. Обаче сега се е изместила. Сега викам на 5-600 метра, 700 от там. Ама как? Разликата е тая. Когато влизаме в една крепост, дали е крепостта на Дракула в Румъния, вратите са 4 и те няма да мръднат. Те са е тук. Една врата като врата на къщата. Но това е във физическото измерение и ние имаме физически ум още. А трябва малко да го смениме с ангелски и с божествен, да почнем да мислиме по друг начин. Значи тази врата тук няма да се измести. И на нашата къща вратата няма да се измести. Ама какво е портала към другото измерение? Какво е вратата към Агата? Това е една вакуумна сфера, хубава и голяма, колкото тая полянка, светла, вибрираща. И която не стои на едно място. Тя дори не стои за 24 часа на едно място, може да се измести 50 см вляво, 50 см вдясно. Следователно, тя е на най... но върти около четвъртото езеро. Около Близнак. Значи там е. Какво става, когато се активира? Когато се активира и когато прекачиш вътре в сферата, тя те засмуква и те плаща в измерение. Затова се казва разумна вакуумна сфера. Това е те наречения портал. А не, че учителя като е посочил там един път портала свети и той казва, той го е показал на учениците си, защото още малко му е дал, за да може да го визуализира, е побутнал нещата и всички да го видят. Защото половината са могли с по-високата вибрация да го видят, половината няма да го видят. Но той е решил всичките да го видят. Светещия портал е казал, който сега иска, може да мине оттатък. Но не му гарантирам, че мога да го върна. Следователно учителя е могъл да минава оттам, когато си иска и да се връща, като високо посветен дух, но останалите не може. Чели сте сигурно, че оттам като мине човек в другото измерение, което е хубаво, там има хубави хора като нас, хубави работи, е такива същите, само че са разместени по време, или че е същото. Дори има и политическа система, подобна на нашата, но много по-на високо ниво. Оттам минават 5, 6, 7 години, 20 години, когато стане подходящо време и могат да те прехвърлят обратно в нашето изменение, като човек остава
абсолютно същия по възраст. Чел съм някога, беше ми интересно, в един замък във Франция имало един градинар. И в замъка живеел там тая графинята, която си била, имала и дъщеря. Изведнъж градинара, както си шетал из градината, изчезнал. След 20 години се появява, старата графиня си отишла, младата остава. Той се появява пак в градината и вика, аз бях тук, градинар. Къде беше? Еми бях на едно друго място. И там ми казаха, че веднага не могат да ми изпратят от тук. И чаках известно време и сега ме изпратиха тук. Втори път градинара изчезва. Пак минава 20 години. Вече графинята има дъщеря, тая по-младата. Нали? Пак се връща. Работи още 7 години, след 7 години изчезва и повече не се явява. Значи там имало портал точно в тая градина и точно в този замък. И той си остава се на същата възраст и е работил там тия трите графини. 40-50 години той не е мръдно. Това е между другото. Ще ви кажа, че в бразилските гори веднъж се изгубва един обикновен войник от лот. Няма го. И селата лота тръгва да го търси. Начало с ротния командир. И ротния командир обаче сяда за почивка. Както е цялата лота, викат, докато търсиме, нали, нашия колега войника, сяда на едно дърво. И както сяда, изчезва. И го няма. Сталите седат, нещават там, 3 дена. На третия ден се явява на същото място. Главата му е 3 дена, 4, такава пораснала. Те опита къде беше. Абе, бях вика на едно място оттатък, където хора като нас, ама не беше точно като тука. Нали? И те казаха, голям късмет имаш, че веднага може да те върнем оттам. Значи за 3 дена веднага успели да го върнем. Така, това е между другото. Сега, още нещо ще кажа така, като въведение и после ще си играем на въпроси и отговори. Тази скала се казва Гнайс. Това е тъй наречения елилски Гнайс. Затова учителя е водил тук учениците си. Дори само като седиш на нея, вибрацията ти се повишава. Цялата тук местност е само от такива скали. Ако е направило впечатление, дори скалите горе, където са точно на бъбрека, където играем паневитме, са абсолютно същи. Вътре, основното на тази скала е, че има слюда, има голямо количество силици, което ни е много необходимо. Има от всички тия благородни метали. Значи не само никел, молибден, волфрам и не знам какви си, за платината да говорим, че също има и платина, но понеже е толкова много наблъскан с толкова много метали и микроелементи вътре, той има специална вибрация. Тая вибрация наистина е финна и още преди 100 години е действала, но сега действа 10 пъти по-бързо и по-мощно. Защото всичко се съживява. Всичко става по-разумно. Включително и скалата и камъка става по-разумен. Да не говорим, че стават по-разумна тревата, дърветата, храстите, животните ви, ако ви прави впечатление, кучетата и котките и конете, всичко те гледа вече с по-човешки поглед. По-висша разумност. Защото приближаваме към новото небе и новата земя. Значи, днеска на шега или наистина казах, но ако 42 дена, човек кара по 42 минути, тук, всеки ден на тази скала, ще му се отвори наистина третото око. Но да бъде последователен в ритуала. По едно също време. Значи, спазвайки тия работи, отгоре духа гледа, вика, а, жертва направи много голяма. Тази трябва да му се даде един бонус. И няма начин да се... Казвам го полуна, шега полуна истина. Така. Мислех да ви кажа какво е за Кабул. Днеска мислехме да ходим, много отложихме зуб. Кабул е една голяма хубава виделейка, прекрасен връх, мек. Това е женския принцип. Мъжкия принцип може да го видите зад гърба ни, там на високо. Дето му викат Харномия. Харномия, оттам идва Харамия. Харамия какво е? Значи Харамията е на нестандартни хора, които обичат да посещават механите и кръчмите вътре, хапване, пиене, викат на кръчманя. Я дай тук по едно. О, много ни е харно. Харно ми е, оттам са станали харамии. Така, харамията е мъжкия принцип, Кабул е женския принцип.
мек, фин. Какво е Кабул? Не само защото е столица на Афганистан и понеже има връзка между Афганистан и България, там има точно копия на Мадарския коник, едно към едно. Мадарския коник съм го споменал така под сурдинка някъде, неофициално, но сега ще кажа какво е. Мадарския коник е карта. Карта. На какво карта? На подземните пирамиди в България. Една от подземните пирамиди е и под Мадар. Затова е толкова мощно и силно енергийното излъчване. Така. Кабул означава какво? Була какво е? Була е нотариален акт, писмен документ. Там са се продавали от другата страна в долината на Залеза, където е на хижи Иван Вазов и под връх Дамга, не напълно се казва Дамга, е бил най-големият пазар за животни. Значи там са се продавали телета, говеда, коне, овце, кози, всичко. И трябвало да бъдат стадото, като преминава от един собственик в друг, на шията му се слага Дамга. Тоест, единия, ако е Иванов, му се слага И. Другия, ако е Христов, му се слага едно Х, да се знае. Дамгосват се всички животни. Какво е станало, когато става договор? Тогава всичко е било на юнашка дума. Когато са си стискали ръцете да се прехвърли, това стало от 200 телета на новия собственик, само са си стискали ръцете и те се казвали двамата. Кабул. Край. Значи това е закон. Булата е закон. То обикновено е писмен закон. Но когато му се слага от 5К, това е трансформация на душата. Моята душа е съгласна с този закон. Това е К. Трансформацията на душата съм написал в новата си книга следните срички. Те са много, обаче аз ще кажа само. Първата е Ма. И когато казваме Ма, оттам идват първата и най-ниска трансформация на душата е земната. Тя е най-близката и до животното, и до ядрото на земята. Оттам идва мама. Матер. Всичко, което е материк, оттам идва. Значи Ма е първата трансформация на душата нагоре. След това имаме Ба, Ва, Га, Да, докато се стигне до най-високата. Меркаба. Ама Меркаба не е Меркаба. За мен е Меркада. Защото моята трансформация на душата е стигнала до Да. На друг е Меркава. Неговата трансформация е стигнала до Ба. Но ние му казваме Меркаба. Еми Меркабата е даде Дунвал Мелки. Седеки всички викат Меркабата на сърцето. Свещеното пространство на сърцето. Но то се изменя с трансформацията на душата. И разширява се, свива се, прави се и така нататък. Значи, най-висшата трансформация е Ла. На душата. Това е любов и светлина. Затова Ла. Значи, така, когато се казва Ка, трансформацията на душата е по-висока. Аз ти имам доверие на тебе като на човек. Ка, Бул. Моята душа е стигнала до тази трансформация при правене на... Тя е съгласна. Може да е на мам, на ва, на ба. Обаче специално при договора казвам Ка, Бул. Стискаме си ръцете и това важи да ни обесят, да ни разстрелят. Край. Ние сме дали юнашка дух. Няма писмени документи, няма такива работи. Това ми е сега мисълта. Оттам тръгвам към морално-етичните ценности, за които искам да поговоря, за които може да ми задавате въпроси. На 1 август сме тук. Поглеждаме зерото. Учителят е казал за него. Като видите колко е затлачено, ще знаете колко е затлачено съзнанието на всички тук. Беше затлачено малко в един край. Сега го вижте. 50 на 50. 50-50. Отгоре го гледам. Значи, водонаслите са го затлачили на половината. Какво означава това? Че половината хора са с остаряло съзнание, остаряло мислене, остаряло отношение един към друг. Ми това братство, приятелство, любов има го на думи. Ако беше на дело, това е зло щеше да бъде кристално чисто. Абсолютно чисто. Чак в края малко щеше да има от водораслите и това е. Вижте го. То ви е предучил. И заради това е казвано и съм го написал в 108 златни стъпала към Бога. Морално-етичните ценности у човека са много по-важни от какъвто и да е талант, от каквато и да е способност и от каквито и да е знание. Отново има знание колкото вселена. Не го греят. Не са му полезни, ако не е човек. Ако няма човещина у себе си. Ако няма приятелство и братство с всички. Ако не признава хора. Ако не ги обича. Ако има или тъй ненавист. Към каквото и ще да е живо същество.
вече преминаваме не само да обичаме хората, трябва да обичаме и змиите, трябва да обичаме и мравките, дори и комарите. И недобрите насекоми, които нашето съзнание ги е създало. Не че е чуждо съзнание. Нишето съзнание създава ниши същества. Кърлиши, бълхи, не знам, въшки и така нататък, крепарки. Нишето съзнание ги създава. Ако нямаме нише съзнание, няма да има хищници, няма да има такива паразити. Това е между другото. Следователно, всяко едно противоречие, което се явява между хората, ни отдалечава от Бога. Отдалечава ни от светлината. Всяко едно единение, обединение, всяко едно съгласие, всеки един компромис, всяка една капка любов ни приближава към новото небе, новата земя и ни обединява със светлата сила. Значи само да се скараме с някой, само да не постигнем консенсус и компромис. Сега най-много се цени консенсус и компромис, защото това е преходното време, това е прехода в отпуск. И без това не можем да минем. И не може да го докараме пред Господа, не може да го докараме с думи. Това е абсурд. Колкото и медитации да правим, каквито и молитви да говорим, езерото си казва истината. Сега ще направим нещо също. Само че това ще бъде тази златна сфера, тази лечебно-оздравителна медитация. Но тя едновременно ще бъде и медитация за очистване. Значи да единиме тия висши принципи на любовта, които са приятелството и братство. Това са висшите принципи. Няма по-висши на земята. В другите светове вече това са принципите на най-голямата любов, която е тук. Защото любовта между половете и между съществата на земята е до пета степен. Седма няма. Даже и шеста. Шест и седми има само между тъй наречените андрогинни двойки, т.е. съвпадащите със сродни души, за които съм написал една цяла книжка, която ще излезе след една седмица. Там пише черно на бяло. За всички как съвпадат душите, как се среща с другата си космическа половина. Т.е. ти си една клетка разделена на две, с едно ядро разделено на две. Когато се срещне, те и казват на земята Шакти, а горе тъто се изпуска и ангелите казват Чаки. Така, това е твоята космическа половина. Всеки човек си има космическа половина, с която в крайна сметка се съединява и отиват при Бога. Сам не можеш да отидеш при Бога в никакъв случай. Това, който си мисли, че сам колкото ти да е съвършен, може да отиде, не може да отиде. Но с космическата си половина, когато се едини, съедини и слее, може. Значи, за 10 000 години само 300 андрогидни двойки от Земята са заминали на Луната. Така за ще цитирам Орфей и Евридик. Андрогидна двойка. Вие мислите ли си, че не са били Исус Христос и Мария Магдалина? Да. Исус Христос и затова е слязал. Тук е да се съедини, да се слеят и да замина нагоре, тогава отива директно при Бога. Нищо, че е вил син Божий. Това е Библията, пише, където сте двама, там съм и аз. Виждате ли ми трите черти на пентаграма? Значи, не само означава трите вселени, божествената, ангелската, която е духовната и човешката. Не само означава трите принципа на вселената, любов, мъдрост и истина. Не само означават разградения кръст Божий, така и така. И двете странични, защото са бариера до 12-та година, вече спират развитието на човека. Не може да стигнеш до новото небе и новата земя с стария кръст. Това е абсурд. И затова кръстът е обърнат така, има течение нагоре-надолу. Това са три двупосочни лъча. Това е новата андрогинна двойка. От едната страна е мъжкият принцип, от другата е женският принцип и между тях голямата черта е Бог. В новата книжка съм написал 10 значения. Освен това, по-малки значения са, това са трите главни енергийни потока, които текат в физическото. И не само в физическото, в енергийните тела на човек. Не му правя реклама на този пентаграм. Нека си си. Той сам си прави реклама, защото когато започвате да го носите, ако сте достойни за него и не го носите като украшение, а го носите наистина като абсолютен ритуален, божествен знак и символ, както го нося аз, ако направите едно добро дело, веднага се увеличава 10 пъти. Той го увеличава.
Учителя има една беседа за пентаграми, вътре пише, който има астрално виждане, ще видиш, че от пентаграми излизат диамантини лъчи във всички посоки. И в момента той свети. Освен това, а обаче, внимавайте, ако направиш нещо недобро, няма начин да не те изгори. Няма начин да не ти го върне малко повече. Значи, по-бързо ще ти изчисти кармата. Ще започне да те подсеща за някои работи и тогава. Но защо ми се случва това? Еми, значи нещо си направил погрешно, както казва. Така, стига толкова за въведение. Сега може да ми задавате въпроси, както знаете и както винаги обичам да казвам, от устройството на Вселената до нощния живот на мравките, но ще гледаме така да бъдем по-кратки и по-точни и на които мога ще отговоря. Като не мога или не трябва да отговоря, няма да стане. Може да ме питате абсолютно за всичко. Днес ми казаха, че Вехади било сродната душа на учителя. Вехади. От компютъра четоха нещо, 1200 страници от един сайт Неопозримия свят или нещо подобно. И пяха това и края това казаха. Вехади е буквално великата хармония на движението. Ага. Или великата хармония на еволюцията. Но пак ще ви кажа. Това е малко относително, защото вижте, горе е там на чешмата, на речичките. Това е едно от преводите, който ви превеждам, но има поне 10 значения и всичките са абсолютно верни. Абсолютно и съвършенно верни. Какво казахте, че значи? Великата хармония на движението. Значи, понеже всичко идва от пратракийски, тракобългарски език, много е лесно да научи старосанскритски, от старосанскритски и новосанскритски. Великата хармония на еволюцията. Това е Вехади. Тя хармонизира всичко. Виж, когато започва да се пее Вехади, как един мир, една хармония на спокойствие обхваща всичко. Направило ли те впечатление? На мен ми е направо впечатление. Горе има, пише от едната страна, брати и сестри, майки и бащи, приятели и странници, слуги и господари, учители и ученици, вие служители на живота, отворете сърцата си за доброто и бъдете като Той Исус. Ами, по-просто това няма. От едната страна е с пиктограми космически символи, от другата страна е написано на чист български език. Само, че това с космическите символи има още 10 значения, от които 2... Кога ги казах? Вчера. Вчера ги казах 2 и даже не пълно. Можех и 3, 4, 5 да кажа, но нямаше време. Значи, но едното е абсолютно едно. Означава така. Брати и сестри. Нагоре с телката. Майки и бащи. Тръгълник означава приятели и станници. Станниците са извън. Извън орола на отца. Приятелите са вътре. Виж, орола на отца е тръгълник. След това имаме един кръг разделен на половина. Отдолу са слугите, отгоре са господарите. След това имаме учители и ученици. То са стрелки надолу и нагоре. Нагоре и надолу. Две еднакви. Значи учениците са още отдолу. Обаче ще станат като учители. След това имаме вие, служители на живота. Това е нагоре и надолу с половин стрелка. И след това имаме един... Какво е квадрата? Квадрата е физическия живот. Вие служители на живота, и то на кой живот? На физическия живот на Земята. С квадрат определят корема на космическия човек. Това е неговата схема. Квадрат. Значи има ли ъгъл? Още нещата не са добри. Вече новото небе и новата Земя не търпи ъгъл. Знаете това. Това, всеки един ъгъл е агресия. Всеки един ъгъл, всяка една острота е насилие. Що не ям звилици? Сям само с лъжица. Не от тази гледна точка. Не съм чак толкова по-голем католик от папа. Но искам да не буда нещото. Дори с пръст нямам право да буда хубав гел, който е около нас. Това не е въздух. Това е нещо по-субтилна субстанция. Така. Значи, отдолу само на старосанскитски надписа, който го направил 8000 години преди Христа. Това надпис отдолу. Пак две значения има, които ги казах, макар че има много повече значения и символи. Така. Други въпроси? А може ли да кажем, да питаме ли да не този вид с това учение, което... С това учение, което ми говорите, ми дават система от методи, как се стигнем до Бог, пряко. Система от методи. Как се стигнем до Бог? Вижте, системата от методи си ти. И всичко от теб. Системата е ум, сърце и воля.
т.е. тяло, което е дадено. Ето, да действаме, да направим нещо. Значи, ума е ментала, астрала и човешкото тяло, което ни е дадено, да свършим някаква работа на физически план. Да действаме. Значи, системата не се мъчи да правиш нищо. Абсолютно. Изпълнявам това, което ти казва сърцето, защото сърцето мисли най-напред на земното кълбо и в цялата тая материална и физическа вселена. Най-напред мисли сърцето. Но моментално изпраща не своята мисъл. Дума. Ума започва рациото да я преработва и веднага я изкривява. Гаранция, 1000 на 100. Но когато имаме синхрон между ума и сърцето, което ние се мъчим да направим, то е новото небе и новата земя, нищо друго. И този синхрон се превръща в действие. И това действие е само добро. Това действието се казва доброжелателност, добронамерност и добротворчество. Това е. Значи, всичко е у нас. Защо са ти методи? Аз сега ще ви кажа да дам метода на златната сфера. Дадох го на Белинта, сега ще го повторя. Всеки може да работи с нея. По-прост метод няма от този метод с златната сфера и по-ефикасен няма на земното кълбо. Нито източите, нито западните околни практики, нито молитви, нито не знам какви си работи, нямам думи. Ето и ставам веднага емоционален, защото знам за какво става въпрос. До сега само, от всичките само двама души са ме разбрали. Единият преподавател по йоги вика, не е ли заглавикване? Да, заглавикване. И му го казвам в прав текст. Заглавикване с всичките работи. Ама на нас не трябва това заглавикване. Както трябва на дечицата от детска да градина. Да ги учи. Това заглавикване, защото не знаем. Да, да, както трябва да го научи детето да се самообслужва. Да, мога в това възказа, кажа нещо. Да. Да, и до сега много обучение, които случайно дава някакви методи, как да стигнеш в Бог. Но съм разбрал, че християнството дава метода как Бог се повлия към хората. А не ни по плътски начин. С енергии, с ходене на разни места. Сега ще ти кажа нещо. Всички практики, всички науки, всички философско-религиозни движения, абсолютно всички секти, всичко е прекрасно. Всичко е духовни организации, каквито си чули, каквито не си чули. Всичко е идеално. Всичко си е абсолютно на мястото. Всичко те води към едно нещо, с изключение, разбира се, аз съм против сектите, които те учат да станеш терорист. Да се накичи с бомби, да отидеш в един супермаркет. Всичко останало е абсолютно прекрасно и е за всяко едно съзнание. Ще ви кажа нещо. Всички сте чули за свети Йоан Рилски. И той е бил пастирче. Пасал е карите на един богатар. 12-13 годиш. И слагал си е тоягата на земята и от едната страна отива и се моли на Бога и от другата страна пак минава и се моли на Бога през пеята. Веднъж заваляло дъжд, придошла реката, той е прекарал стадото само, обаче една крава останала оттатък. Идва чорбаджията и започва да му се кара. Как тая крава ще преспи оттатък, вълците ще изидат и така нататък. И му вика много. Какво прави момчето? Сваля си я лека, слага го на водата и преплува оттатък с елеко от другата страна да хване кравата да я преведе обратно през брода. В истински случай си ви кажа още един, който е притча. Трима английски мисионери отишли на един туземен остров. Сигурно в този случай го знаете. И видели, че там туземците някой минал и ги и питали, бе, как се молите? Ми, ние така се молим тук на пясъка, седиме и се молим. Не, така няма се молите по-вашему, по туземски. Сега ще се молите. Ето е молитвата, отче наш, ето 10 Божи заповеди, ето ви Библия. Надо да четат неграмотни. Обаче, така ще се молите, уния почали да се мъчат, да се учат. По едно време тръгва си кораба с английските мисионери и вече навлиза вътре
И по едно време гледат, един туземец тича по водата след колеба и вика: абе, забравихте си Библията, на мене не ми трябва, аз съм неграмотен. Тича по водата след колеба. И вика, и един я казва: аха, моли си се както знаеш. Мерси. Разбрахте ли сега каква е? Е, това е. Всичко е от човека. Слушайте се. Нищо друг и никого другиго. Говорил съм за кафезите. Първият кафе е собственото его. Вторият кафе е религиозната организация. И изключвам ви. Трети кафе няма. Като излезеш от този кафе вече на религиите, ти ставаш волна птица и девиза ти става над мене само Бог. Нито един тук няма случайен. Всички сте служители на светлината и апостоли на светлината. Всички работим малко или много за тази светлина. Само това казвам, това пример напоследък казвам сега за трети път за часовника. Вие си мислите, бе, каква е моята малка роля и така нататък. Това, че аз седа тука сега. Аз съм една стрелка от часовника, ама това зад има зъбни колеленца, има пружинки, има оси, има 1 000 000 видчета. Разберете ме, това, че съм от пет на лицето, няма абсолютно никакво значение. И най-малкото винче, ако бъде развито, стрелките шест пъти не са полезни. Нито ще показват времето, то часовник става безполезен. Значи, разберете, всеки един от нас, болче, винче, дали е запчато колелце, е на точното място, в точното време и се изпълнява точната дейност и абсолютната функция. Така че, не мислете, че сте второстепенни. Няма второстепенни. Значи, където е човека, оня ден, кой ми каза, вика, бе, ето пред църквата седа Свети Седмочисленци, вика, няма ли да влезеш вътре? Викам, не. Където е човека, там е църквата. Защото където е човека, там е Бога. А Бог винаги е център и никъде периферия. Значи, всеки един е център на Бога от нас. Е, какво по-хубаво от това? Но трябва за това. Човек е Бог в развитие. Сега най-напред трябва да станем ангели, не най-напред трябва да станем човеци. Защото сега сме на последното стъпало на скотското животинското развитие. Докато ядеме месо и виж, докато убиваме уния животинки, ние ще продължаваме да сме на това ниво. Когато спрем вече и ги уважаваме като наши братя, конете, и така ги погребваме, и така се отнасяме към тях, тогава минаваме на първо човешко ниво. Пак казвам, тук като на тази планета. Има насилие. И все ред други работи, които не ни харесват на нас. Включително и това, че изяждаме нашите по-малки братя, цитирам учителя. Той са волове или коне. До тогава сме с скотско съзнание. Или полускотско. Значи ние сега мислиме, че ще минаваме четвъртото. Телата минават в четвъртото измерение, съзнанието минава в пето и мислиме, че сме в ангелските измерения. Няма такива работи. Минаваме в първо човешко измерение. Това е цялата философия. Така, колкото и... Днеска един човек ме спира най-случайно и вика, бе, ти много им жали слуха. Викам, да, омръзнам и започвам да ги казвам все повече и повече истина. Той ме спира най-случайно, аз нито го знам, нито го познам. Викам, много ги жалиш. Говориш ми така меко, да, истината е тая. И в крайна сметка трябва да се каже. Силвия, ако обичаш да кажеш нещо, да имаше тук да кажеш, и след това ще да направим медитацията. Или ако има някой въпрос, така, как да се каже, всички тия въпроси може да ги так натискате и в интернет, че ви отговорят по-добре от мен. Там е описано, стотици хиляди страници има. Аз затова не влизам в подобно. Моля? Кой? Аз как се казвам? Ти ще ме слушаш и не знам. Добре, не се очудвам, много е добре, че ме питаш. Георги Изборски се казва. Георги Изборски. Изпиши ми името в интернет и ще видиш там. Са писали и те журналистите си, половината може да е измисля, но половината е верно, обязателно. 50-50, така е. Да. Знаете ли колко е добър? Само ще накрая ще направя една забележка. Аз на много народ съм го дал. Има и хора, които работят с него тук. Той е безпогрешен. Златната сфера, това е разумна божествена енергия, която слиза отгоре и която те сканира и преценява, разбирате. Разбира се, и до сега не е работено с нея. За късмет, аз съм един от 8 000, така да се каже,
духовни просветители, които ми е дадено да работя с нея. Шамбалските наставници не работят с нея. Колкото и да са велики, Елмория, Сурия и така нататък, и ги избираме бабаджи, не работят. Те работят с духовни енергии. Защото преди 100 години учителя работил с божествена енергия и Исус Христос. Но сега след 2000-та година божествената енергия беше дадена на много хора, които са аватари, т.е. следи отгоре. Да им се даде да работят с нея. Звучи разконно, нали? Но аз съм един от тях. За късмет. Имат мисли. Слава на Бога и му благодаря. Значи, духовните енергии са по-груби енергии, не с такава висока степен на съзнателност и тая енергия и с по-ниски частоти. Духовната енергия обаче е била прекрасна за онова съзнание. Защото ако се е било пуснато божествена енергия на онова съзнание, всички хора са щели да станат неадекватни. Ще ви кажа нещо, което не го пише в Библията. Това пример съм го казвал, казвам го пак най-отговорно. Това е примера с възкъсването на Лазар на четвъртия ден. Как го възкъсява Исус Христос? Еми разбира се, че го възкъсява с тъй наречения енергиен удар с божествена енергия, за да го направи жив, здрав, всичко точно. Но знаете ли, че след като той удар е приел това голямо количество енергия и му е разбита хаоса в главата и в сърцето и недобре, той е бил след това 2 години неадекватен и трябва сега да бъде с някой близък, така, т.е. има някой настойник около него да го напъства, това направи, това направи, докато се изчисти и след 2 години вече е станал нормален човек. Това е между другото. За да знаете какво е божествената енергия. Има случаи, да, когато човек доспива, сега ще кажа, че ти те, така да се каже, степени, когато като слезе, какво прави. Първата степен, която не е отворена на човека съзнанието, той е един така последствен човече. Сега не ги искам нищо лошо да кажа, но още не си отворил съзнанието и не върви по пътя на светлината. Тогава тя минава покрай него и за да не го, иначе ще припадне. На него ще му стане зле, ще му се разбие сърцето, удар може да получи. Ако тя мине през него, нищо, че е толкова висок частота и фин, тя го скенира, ама минава покрай него и ви казва, той не е за мен. Минава и заминава в земята, край. Следователно, това е първия начин. Втория начин, когато човек има малко отворено съзнание, малко от малко, той започва да усеща. Ама всеко е нещо индивидуално, защото всеки един човек е уникат. Няма човек с човек, нищо, че изглеждаме правени по един кола и по една матрица. Не. Уникат е. Всеки си има единен космически номер, както има единен граждански номер. Това е неговия звезден код. Който го има, и мравката ще получи такъв код, когато се поиздигне малко до облекопитаж. Така. Значи енергията те скенира и минава през тебе. Може да усетиш като полах, като много такъв фин ток през тебе да мине. Може да усетиш, как да кажа, като тръпка, ласка, като гадаличен. Най-различни работи, но няма начин да не усетиш. Третото е онова, което човек, когато има някой орган, който не му е добър, значи веднага органа започва, усещаш го, най-малко го усещаш. Не е кой знае колко, но има едно усещане, не става просто за неприятно или не, но го усещаш. Значи усещаш го, ако бъбрек нещо те свива, ако имаш старо нараняване, стара травма, няма начин да не я усетиш. Какво става? Поне златната сфера се опитва веднага и стласка всички лоши черни енергии. Значи до сега, който работи с духовна енергия, много добре знае, че трябва да изключа негативната енергия и да вкара чиста енергия. Златната сфера. Всичко това си го върши абсолютно, автоматично и разумно сама. Това е съвършено. Значи, тя вижда човека и отива и започва да го лекува на тия места. Чисто и просто го лекува. Много хора след такъв сеанс си тръгват излекувани. Направо стават и викат, ама ръката ми не може да дигна до тук, сега дигам веднага в момента. Но има и нещо друго. Когато е много остаряло заболяването, когато е, така да се каже, хронично, да, тогава може болката да се появи след 2 часа, 3 часа, 4 часа. Значи това е вследствие на това, че сте били на този лечебно-оздравителен сеанс. Може да се появи след 24 часа, може да се появи след 3 дни. Пак съм виновен аз. И това съм. До 7 дена. След 7-я ден вече, ако нещо дълго заболи човек, той се е виновен. Това е положението. Тя се опитва да излекува. Ако е много замърсено тялото на човека, веднъж не исках да обидя една дама, която се казва, почувствах се като парцал,
припаднах, много ми беше зле. Исках да ви кажа, много си грешна, бе душица. Много си грешна, затова ти е толкова зле състоянието. Защо? Когато започва, вижте, когато започва тая енергия да влиза, а тя е отворена съзнание, иначе върви по пътя. Идвала и ме слуша. Значи, когато започва да влиза чистата енергия, тя започва веднага да се активира всичката тъмнина от тебе, всичкия субективизъм, всичкия негатив. Се активира естествено, защото се активира светлата сила, активира се и тъмното у човека. Защото светлото иска да избута тъмното. Това е като една чаша от кафе, има един пръсотайка. Ако пуснеш леката стуя, няма да избяма. Ако пуснеш силна стуя, вкарва вътре и изхвърля отайката, нали? И тогава се чува звук и шум, значи и чашата боли даже. Защото много е силна стоя. Също и за човешки организъм. Значи вкарва се тази нова енергия, която е лъчиста, абсолютна. Тогава веднага всичко се обостря толкова много. И аз казах, ами издърж 2-3 часа. Издърж поне 24 часа да ти е толкова зле. И след това всичко ще стане прекрасно. Обажда ми се една жена, която не е знала, че има възпалена ципа на сърцето, сърдеча ципа и я боли кръста от дете. И става така. Свършваме в 9 часа сеанса вечерта. В 1 часа започва една изключителна болка, стягане на сърцето, като в менгеме и болка в кръста. Това става до 6 часа сутринта. Обаче тя не смее да се обади. Аз съм на гости при брати. Спят там. И тя става 8 часа и тя се обажда. Вика, беше ни много зле веднага, 3-4 часа след това и така нататък. И аз си викам, добре, сега как ти? И сега съм прекрасно. Ми викам, ти си излекувана от две неща, които няма доктор на земното кълбо, който може да го излекува. No. Обаче видя ли, викам, че си излекува, но изкара 4-5 часа и некомфортно ти беше. Сърцето се свиваше и вика, но поне си казал да не пиеш лекарство. Ако пиеш лекарство, ще да бъде още по-зле. Човек, важното е да издържи няколко часа. Така. И последната, което е, чистия организъм и отворното съзнание влиза в нирвана и не му се излиза. Свършваме медитацията, минават 30, 40, 50 минути. Викат, искаме вече да останем в това състояние. Това е вече висшата форма. Много хора, поне половината от тях, са изпадали в това състояние, където съм го правил. Наистина. Някои, които са били вече на белин таш или са присъствали, така да се каже, на мои лекции, сигурно са го изпитали. Но наистина винаги има хора, които казват, изпадаме в такава еуфория. Други виждат, аз обикновено изказвам по един, на който му правя един прост сеанс отпред, който е лечебен сеанс, така да се каже, мой патент ми е спуснат отгоре. И той винаги изпада в едни състояния. Един в Асенов град видя новия Ерусалим. Видях един стъклен град. Видях прекрасни, златен. Той вика, светеше. Като направен, вика, само от скъпоценни камъни от злато. И вика, и като от стъкло. Такова. Ми викам, да. Това е оня град горе, който го е видял и свети Йоан Богослов. Той разказва, викам, ето, след това просто казвам на човека, стани и разкажи ти. Не аз да разказвам какво ти си. Това да го разбираме като излизане извън тялото ли? Body experience? Не, това е по-скоро, вижте, не, значи, когато човек не може да се качи там, сам, когато се направи онова, което го правя, тя неща слизат долу. Нали ме разбира? Да, но, те са като една проекция, да, като един лъч. Извън тялото ми е въпроса, в този случай, в който го казвате вие, това е продиктувано с ваша помощ, но аз познавам хора, нали, които не контролирайки този процес, излизат извън тялото, тъй като имат отворена епифиза. Да, точно. Т.е. трето око. Да, и не знаят къде отива. Не, не, аз контактувам с тях, може би съм изподелял с вас, нали? Значи те пътуват в измеренията. Да, така е. Даже отиват в шестото измерение, в галактически, мога да назова включително и човека, вие го познавате, нали? Да. Но въпросът, който искам да попитаме, може ли човек, обитаваш в телесната форма все още, а не в ефирното тело, както да казвате, сродните души намират себе си и пътуват, да, сливат си след петото измерение. Може ли човек в телесна форма да регулира този процес на излизане извън тялото, или той винаги е не спонтанен? Това е въпрос. Може да го контролира, може да го прави както иска, когато иска и колкото иска. Това са, знаете, има
И се отключва на определен, на определен да. Момент, който ми... е свързан с чувството е било. На ефизм. Значи, този процес за отделяне, това е абсолютно съзнателен и освен това, това то се изработва между другото, но вече след като е отворен и след като излиеш често в астрала и го правиш, първоначално аз съм най-близката, може и аз да се посоча, за пример, преди повече от 10 години, изкачах, но не знаех къде съм. Понаме ми се явявам или на осветената страна на Земята, или някъде си, където изобщо не ми е дошло. Но трябва да си заставиш програма преди. Значи, когато си заставиш, тогава искам да отида на Луната. Никакъв проблем. Когато изкочиш, хоп, явяваш се на Луната. Значи, това е една програма, която си я съставяш предварително. Ми искам да отида на Слънцето. Никакъв проблем. Отиваш на Слънцето. Искам да отида на еди, кое си съзвездие. Отиваш. Значи, всичко това трябва да го пожелаеш, да го направиш и постепенно то ти става навик за напускане на тялото. Вие мислите, че Христос съзнателно е напуснал тялото си след 4 часа, разбира се, за да не стои 3 дена на кръста. И след чисто и просто е стал 4 часа. Значи, това е напускане на вижте духове, това не е лесното. Отделя се от тялото, цялата философия.